Това е крик за мебели. Хайде да видим за 20 лева дали работи. Вземи ми парите! Това е крик за мебели. Помага бързо и лесно, без да се натоварваш излишно, да си преместиш тежките мебели в къщи. Хайде да видим за 20 лева дали работи. А сега минутка за нашия спонсор. Спонсорът на това видео съм аз. Всички пари излизат от моя джоб. Затова единственото нещо, което ще ви помоля, е да ме последвате в YouTube, където освен тези шортове качваме и видеа. И също така в Instagram, като в Instagram има и допълнителни изненади, за които там ще разберете пълно. Достатъчно заплашително изглежда. Добре, имаме маса, която ще пробваме да преместим с прословутия крик. Падна! Давам му втори шанс, като ще го маневрираме малко по-бавно. Работи! Хора, както видяхте, работи, но с малко особености. Като по-леките предмети, мебели и прочие се изплъзват от тези стойки, но като за мачка, като мен, честно казано, е добра оферта. Този продукт отива в... Вие си преценявате.